самостоятелен концерт 7-годишният сън изагрява с технически упражнения. Тони, ти се захващаш ето така на ето тази струна и с тези двата пръста ето така. Малкият рок-музикант свири на китара откакто се помни и вече с десетки изяви. Сега обаче му предстои най-голямото предизвикателство – самостоятелен рок-концерт. Да, много се вълнувам. Да признаеш, страхотно. Най-много ме научи баща ми. Той ми е главният учител. Просто човек трябва да предложи на едно малко момче идея, да го мотивира, да го амбицира. И той, всяко дете може да го направи това. Беше най-силно подкрепен от своите фенове. Аз съм във фен-клуба, защото съм негов приятел и много харесвам неговото свирене и затова мисля, че е страхотно.